Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Днешното ни предаване е посветено на община Брезово. Ще ви покажем географски понятия, исторически дадености, духовни ценности. Ще разговариме и с интересни хора. Желая приятни минути! Брезово се намира в подножието на Сърнина Средна гора и това предполага, че тук климата, почвите, растителността са изключително чисти. Промишлеността, която се развива през последните 20-ти години на територията на общината, е такава, че съхрани тази чистота на природата и на въздуха. Това създаде условия много от възрастните хора да се върнат, да живеят в тази чиста и хубава природа в нашата община. Има много интересни и много уникални обекти в нашата община. Идват да палят за чай, за семействата си, за всички близки хора, идват да палят свещички. Ще помогне, защото така знаем от предание, че хората, когато имало чума, хората, които са посещавали църквите, просто те спасявали. А всички хора останали са загивали. Само вярващите хора са спасявани. Пожелаваме да бъдат живи и здрави, да бъдат весели, усмихнати, въпреки ситуацията. Трябва да победим. С Бог, Бог ще помогне. Трябва да победим. Той е построена 1843 година. Срока за построяването на църквата е бил много кратък. Затова местните турски власти тук са разрешили да се секат дърва, дебели, и цялата църква е построена от дърво. Дори основите са дървени. Миналия век, към 80-та година, църквата започва да пропада от лявата страна на ултара. Отливат малко бетон отвън, за да я подпрат. Тя продължава да пропада. Тогава извикват археолози от София, местните ръководители тук, и като направят проучване, установяват, че дори основите на църквата са дървени. Пловдивският митрополит Арсений дава около 100 000 лева и тук от населението, където има събрани от самооблагани пари, които са събирани за благоустрояване на Брезовото, започват изграждането на църквата от камък. Затова стените тук нямат иконопис. След завършването на градежа, само предната част не е пипана на църквата, тя е изградена от кирпич и измазана. Олтара си е този, който трябва да е, и си е оригиналния, и иконите са рисувани от Дебърската школа. Свети Мина може би е единствената, която е нарисувана как Свети Мина води и куче с него. В момента тази плоча удостоверява стопаните, които са дарили земята за църквата на времето. И тя е направена със символа двуглавия орел, който е на църквата символ. Стенописите са завършени в 1869 година. Те представляват 146 библейски мотива в фигурални композиции и са откупени от различни брезовски родове. Зограф е бил Трайчо от известната Дебърска школа. С него е работил и Нестров. Тук е родното място на Златю Бояджиев и на Минчо Кацаров. Златю Бояджиев е по-известен сред населението на България. Минчо Кацаров по-малко, защото той е творил и живял в Виена и в Париж. Устроили сме една картинна галерия в сградата на общината, за да може всеки посетител, който идва в общината, да се запознае с неговото творчество.
Къщата на Злачо Бояджиев в Брезово в момента е устроена в музей. Има уредена много интересна експозиция. Не знам колко хора знаят за Злачо Бояджиев, за неговите два периода на творчество. Той през първите години е рисувал с дясната ръка. Много от картините му изобразяват брезовската действителност, брезовската природа, брезовския бит. Той е правил през годините рекламата на циментовия завод в Димитровград. От силното пренатоварване е получил инсулт, много тежък. След като се възстановява, започва да рисува с лявата ръка. Бяхме да издирим всички негови картини, които са и в частни галерии. И това творчество го събрахме в един уникален албум. Една от най-известните картини на Злачо Бояджиев, Брезовски овчари и пастирка. Интересно за неговото творчество е, че картините му, погледната половината, представлява един пейзаж. Ето това е пейзажа на Брезово, на покрайнините на Брезово, а това е бита на Брезовеца. В една от неговите картини е нарисуван на Апокалипс. Негов приятел, с който аз се познавах, господин Георги Дойнов, казваше, че той е отивал в определена местност в Брезово и с часове е стоял там и е рисувал. Много от картините и от сюжетите на неговите картини са взаимствани от църквата, от иконите в Брезовската църква. Минчо Кацаров, роден и израснал в Брезово, но е творил в чужбина, има уникални картини. Най-напред учи в Брезово, после в първа мъжка гимназия в Пловдив, където се запознава с Христо Станчев, който му помага и му дава наставления в рисуването. Благодарение на него организира първата си самостоятелна изложба 1921 година и на същата година напуска България. Отива в Виена, където се запознава и се вдъхновява от творчеството на Бетовен. Друго негово вдъхновение, това е Лев Толстой. 1934 година се премества в Париж. Вдъхновява се от учението на Лев Толстой за промяна на света без насилие. За съжаление, Минчо Кацаров рано се отива от този живот. Умира 1953 година и никога не се завръща в България. Здравейте, казвам се Христо Енков, кмет съм първи мандат на община Брезово от октомври 2019. Аз бях кмет на село Свежен, местните избори, аз направих един много добър екип. Искахме да убедим хората и успяхме, че може да се направи нещо за тази чудесна община. Хората повярваха, кметският стол за мен не беше самоцел и никога не е било самоцел. Просто аз търсих едно предизвикателство след 4 години като кмет на Свежен, след много години работа на извън България. Знаех, че мога и исках да направя нещо за хората в тази община, защото общината е много интересна. Живея в града от 35 години, но този двор го имам и от 15 години. Преди нас двора беше необитаем, но в миналото историята на тая къща, на това семейство и на това дърво е доста интересна. Тук е живеело семейство, което в нония години е било образовано, културно. Единият от братята е архитект,
който е построил моста на Стряма. Когато е го е построил, той е казал, той е мост, ще живее 100 години и наистина така се случи. Този човек е завършил висшето си образование, архитектура в Италия. Много е харесал и едно дърво, един дъб, прибирането си в България, което става 22-а година. Той донася желъди, които засажда точно на това место. Вече 98 години дъба расте, става все по-голям. Става много красив пролетно време. Това е канадски воден дъб. Той е много рядко срещан в България. Всички се радваме на това дърво. Най-важното за мен беше създаването на екип. Но искам да подчертая, казвал съм го по време на предизборната кампания, ще го казвам винаги. Хората от общинска администрация са хора с огромен опит. Знаят страшно много и работят много. Многото, което аз вкарвам тук и ще го вкарвам тези 4 години. Това е моето виждане за управление на общината. Ние сме един екип. Брезово е с уникални природни дадености. Ние през последните години отдадахме повече значение на археологическите находки, но тук има уникални находища на билки и лечебни растения. В момента с ученици от професионалната гимназия сме поели една инициатива да направим един каталог на тези билки и лечебни растения, за да може хората, които посещават нашата община, да ги познават, да знаят кога се събират, как се сушат, при кои заболявания се използват. Всяка година, юни месец, ние правим празник на лятното слънцестоение на един мегалитен обект, Слънчевата стела. Там рано сутринта възрастни жени, обикновено, които познават билките, изплитат един венец от тези билки и всички, които посещават обекта, минават през този венец, за да се заредят с енергията на всички билки и всички цветя, които са лековити. През последните години много хора от нашата община направиха масиви с маслодайна роза. Тук условията в Предбалкана са подходящи за този вид култура. Това е един поминък, който през годините се утвърди за нашата община. Добре поддържани са и когато започне розобера, просто мирише на роза. Уникално е това чувство и просто трябва да всеки да посети такова местенце, за да се зареди с енергията на този аромат. Това е едно прекрасно место за развитие на селско стопанство, почвата, даденостите. Тук розопроизводството е много развито розопроизводството и климата е такъв. Ние имаме 16 села, жителите са малко под 10 000, една община с много голяма площ, 450 квадратни километра, една община с 180 км пътища и с един бюджет малко над 7 милиона. Тогава, когато искаш да върнеш общината и застараваща, но когато искаш да създадеш условия младите хора да се върнат, да се оправят много неща, тук е предизвикателството. Ще насоча всичките ми усилия, за да може да се намерят странични финансиране. Искаща нужда има от всичко. Това, което аз искам да направя, това е нещо комплексно. С администрацията говоря, с бизнеса говоря, с хората от общината, с кметовите, кметските наместници. Това е да се опитаме да дадем даденостите на община Брезово, те да излезат на първа линия, че община Брезово да получи това, от което е нужда. Хората от общината са всичко за мен. Аз съм тук, за да работя за тях. Кабинета на кмета е от цялата община. Критериите са не по-различни от критериите. Да бъдеш реален, да бъдеш строг, да бъдеш изискателен, но да бъдеш човек. Мета е 24 часа на работа, 365 дена. Това, което обичам, обичам да яза. Кони е едно невероятно животно, един приятел на човека. Комуникацията с това животно е невероятна. Невероятна, действително невероятна. Аз не мога да стоя на едно место и да провеждам дълги съвещания и така нататък. Нещата трябва да стават веднага, защото от моя страна са обмислени. Времето е пари. Къща на Червъджи Волко Станков. Той бил кмет на селото и преди освобождението и след освобождение. Член на местния революционен комитет. В тази къща е станало годежа на Гена Болина, на местна девойка с Левски. Повода за годежа е това, че Левски искал да остане тук в разстояние на 2 седмици. Той много харесал селото като база за складиране на оръжие, понеже тук никога не е имало турци. Турците са идвали само 2 пъти в годината, за 2 дена да съберат данъка и са си отивали.
Едно от селищата на община Брезово, може би най-уникалното селище, което се казва Свежен. Старото име на селото е Аджар. Аджар е създадено в края на Второто българско царство по легендите от търновски боляри и просъществува като много голямо селище до 5000 души до 877, когато било изгорено. Интересното за Свежен е това, че тук е и Аджарската книжовна школа с около 40 известни произведение на Аджарската книжовна школа. Това е една преписваческа школа, наследник на Търновската книжовна школа. Храма Свети Апостоли Петър и Павел, строен 1864 година. Ние без църквата, без духовността не можем да съществуваме като народ. Свежен се посещава много от туристи, защото той е един архитектурно-исторически резерват от 1986 година с 100 паметник на културата. Един много силно развит културен и духовен център. Тук е погребан и Хаджи Димитър. Хаджи Димитър умира на връх Кадрафил. Начална точка на маршрута, който води до лобното място на Хаджи Димитър. Както е известно, гробът на Хаджи Димитър, където е починал от раниците си след битката в Прибузлуджа. Всяка година в началото на август признателното население от село Аджар, тогава сега село Свежен, вече цялата Брезовска община и в последните години можем да кажем, че от цялата страна се събират хора в този ден да поднесат почет към паметта на войводата. Самото място носи някаква таинственост, някаква мистика и има заряд в себе си. Северно от село Бабек е началната точка за Лилюковото светилище и за Слънчевата стела. Единствената Слънчева стела на територията на България. Проекцията на Бога Слънце от небето на земята върху тази скала. Къщата на полковник Владимир Серафилов, командира на 21-и Средногорски полк, който по време на Първата Балканска война освобождава Смолян, Чепеларе, Средните Родопи. На 20 октомври разбира, че от юг идва огромна турска армия. Цар Фердинанд и генералния щаб му нареждат да отстъпи до старата граница. Но полковник Серафимов, помняйки съдбата на родното си село и гибелта на баща си Гено Серафимов, отказва да изпълни заповедта. Неговите думи са написани на паметника на село Свежен. Аз няма да отстъпя селата, които вчера ме посрещнаха като освободител. Ние ще умрем тук, но няма да върнем робството на роб. Робството на роб ни се връща. Укрепят се на село Олмидере, на тогавашния вък Кавърджик и дават бой на турците и успяват да възпре турската армия да я върне обратно. За това, че не е изпълнил заповедта на Фердинанд и на генералния щаб, никога не го произвеждат в чин генерал. Но пък местното население и до ден днешен с любов се спомня за него и с признателност. Мидире е прекръстено на полковник Серафимов. Върха Кавърджик сега носи името Средногорец в чест на полковник Серафимов. Тази къща, бащата на полковник Серафимов, е бил председател на местния революционен комитет. Левски много пъти е посещавал тази къща и тук е изградено скривалище, където при нужда Левски е напускал сградата. Ние имаме създадена организация и към общината, имаме създадени екипи, във всяко населено място имаме създадени екипи от доброволци, които помагат на възрастните, помагат на хората, които са в карантина, ние нямаме много, но все пак на всичките, които са необходими, пазаруват, хората свикнаха, спазват. Ами опитваме се да владеем ситуацията с помощта на нашите екипи, с помощта на полицията, огромна помощ на полицията. Старото аязмо, никой не знае от кога е, предполага се, че основанието на църквата тук извира вода, ползва се за освещаване, клените освещават, аязмото работи до сега. Родителите и баба ми и дядо ми научиха на чуйщина. Кмета има възможност да даде на хората това, което той иска, но ако нямаш човещина, особено като кмет, тогава всичко е безмислено. Аз съм тук, да се опитам да дам на хората това, което хората имат нужда. Левски е един невероятен стимул за мен.
както не само за мен. Това е за българя на чистността. Тулевски е много за мен. Съпругата ми и аз се опитвам до толкова, колкото можем да върнем малко на България това, което ни даде. България е всичко за мен. Затова сме тук.